китайските инвестиции в България са като извънземните и като снегорините по време на първия сняг. Всички са чували за тях, но никой не ги е виждал. Промени ли се нещо след визитата на президента Румен Радев в Китай миналата седмица? Сега ще попитаме двама представители на българския бизнес. Първо ще включим по телефона Цветан Симеонов, председател на Българската търговско-промишлена палата. Добро утро! Добро утро! Господин Симеонов, на вас ви се наложи да се приберете по-рано от Китай миналата седмица, за да посрещнете китайска делегация в България. Има ли интересни новини, свързани с това посещение? Да, това беше причината предсрочно да се завърна в България, защото втората по големина банка в света, която има активи 3,3 трилиона щатски долара и печалба годишна 36-38 милиарда щатски долара отново, посети България с начало с изпълнителния заместник председател на банката и доста сериозен екип, включително и тяхния представител в Люксембург. За коя банка става въпрос? Като име? Ами, ако това е позволено, China Construction Bank беше и те разглежда сериозно въпроса за присъствие в България, под каква форма ще бъде, говорихме доста подробно. За голямо съжаление, държавните институции не проявиха интерес, но ние ще направим необходимото информацията, която събрахме за да достигнем от тях. И при една следваща визита да може да бъдат договорени вече в по-голями подробности и то с институциите, от които зависи осъществяването на това намерение. Това ли е китайската банка, която президентът Румен Радев покани да отвори клон в България? Това стана ясно от официално прессъобщение на президентството миналата седмица. Ами, възможно е това да е станало, защото да е станало на среща в някой формат, в който бизнес делегацията не е присъствала, но очевидно беше подкрепата, банката се усещаше, че има от най-високо място така насока да дойде в България и да свърши нещата. Иначе там беше полезна изключително много визитата. Интересът беше огромен. Двата голями формата на срещи директни с китайския бизнес не можеха да поберат залата, да се поберат в залата. Българска търговско-промишлена палата, разбира се, ние събрахме много подробна информация за фирмите, които желаят. Ще изготвим един списък, ще го качим на сайта на палатата, ще насърчим нашите членове да влезат в директни контакти. Важни бяха и срещите в Давоското и формата, китайския формат на форума, който в Давос се провежда иначе. Имахме две важни срещи покрай другите, които бяха по-ограничени. Едната, това е за дискусията Европейски съюз Китай, където беше така даден път на директната дискусия. Не присъстваха медии, бяхме предупредени, че можем съвсем спокойно да дискутираме всякакви въпроси. Казахме си взаимните недостатъци, нека да ги кажем, които се очертаха в огледна точка на България. Нашето присъствие беше доста сериозно. За това също има информация на нашия сайт. Но главно това са нетарифните бариери. Споменахме и някои директно не благоприятни за български износ за Китай стъпки, които се надяваме да бъдат отстранени. И неравномерното инвестиционно присъствие, което се надяваме с банката, с друга една много голяма среща, в която президента всъщност беше включен, нали, който под егидата на президента стана с най-голямите фирми, които, както известно, са държавни в Китай, но те също проявиха интерес. Най-важното беше, че констатирахме доста сериозно непознаване на предимствата на българската икономическа среда. Мисля, че достатъчно убедителни бяхме, достатъчно ясни и смятаме там също да има пробиви. Благодаря ви много за това включване. Цветан Симеонов, председател на Българската търговско-промишлена палата. А сега продължаваме темата с разговор в студиото с Иван Велков, член на управителния съвет на Българската стопанска камара. Добро утро, господин Велков. Добро утро. China Construction Bank
обмисля да открие клон в България. Много интересно звучи това. Какво ще прави тази банка? Каква е идеята според вас? Какви проекти би финансирала? Аз съм клиент на тази банка от 20 години и следя отблизо развитието и съм повече от доволен от начина, по който те се превръщат в една глобална съвременна търговска и инвестиционна банка в истинския смисъл на думата. Те са огромна корпорация с страшно много клиенти, които работят в най-различни видове и сектори, не само строителството, както може би предполага името им, но естествено строителството в Китай и всъщност възможността те рязко да качват буквално всяка година видимо в обеми и в самочувствие това, което постигат, се дължи на тази много сериозна синергия между финансовите им институции и реалните сектори, които смело могат да твърдят, че когато имат добър прагматичен, а то винаги е такъв при тях, прагматичния бизнес план, техните финансови институции застават много директно за дългосрочни и мащабни проекти. Нещо, което е голям дефицит в нашия югоизточния ъгъл на Европа, където големите мащабни и дългосрочни проекти са изключително рядко срещани. Първият голям проект, който може би е от интерес за китайската страна и който се сещаме, АЕЦ Белене, свързан с строителство. Аз не бих казал, че това трябва да е първи единствения, още повече, че темата с АЕЦ Белене не винаги еднозначно може да бъде четена и тълкувана. Като чисто строителен, така да се каже, и инвестиционен проект, от този, който би го изпълнявал, може би има причини и резони, но като икономически подход, като бизнес план, може би точно това изпира по-бизнес ориентираните, въпреки че геополитическите интереси винаги остават на масата, когато става въпрос за ядрена централа. Не бих казал, че това е най-добрият пример за китайски инвестиции. Далеч по-интересно за мен би било да бъде китайска инвестиционна компания да се включи в консорциум, в развитието на летището София с този амбициозен проект, който известно време... Каквато възможност има. Каквато възможност има. Аз бих гледал на далеч по-бизнес ориентираните проекти, които създават възможност за няколко паралелни индустрии, бизнеси и възможности. Особено пък, когато става въпрос и за град като София, който хронично изписва дефицит от модерни сгради, инфраструктура, която да позволи на още повече развитието и на пътуващите, и на пристигащите в София и туристи, и бизнес делегации, каквито, надявам се, от Китай да има все повече. Аз с интерес слушах господин Симеонов. Всъщност Българска стопанска камара и БТТП традиционно и много добре си партнират точно в такъв тип възможности и взаимодействия. Това, което той спомена обаче, е една от фразите, че за съжаление държавните институции не са проявили достатъчно интерес, като че ли се превръща в нещо хронично, което не е проблем само на настоящия управление или мандат, а е нещо, което от 20 или даже повече години, аз ги следя тия процеси от 30, развитието на връзките с България и Китай, винаги имаме някакси възможността да направим по-сложното, да създадем положителната нагласа, да дойдат президенти, аз поне с трима съм бил на официални посещения, които, така да се каже, говорят правните неща и стимулират позитивния интерес и ентусиазъм. С тях обикновено пътуват съвсем конкретни делови, организирани от съответните браншови организации и камари, в случая БТПП и други представители на българския бизнес, които имат съвсем конкретни и нужди и възможности. И по средата, това, което липсва винаги, а то е задължително за такъв тип общуване, е изпълнителната власт. Какво обяснението е? Няма обяснение. Това е абсолютно липса на дълновидност и на дългосрочно отношение към една такава огромна държава. Няма какво да укрием. Китай империя и винаги е била такава и тя движи своите цели и интереси в един съвсем друг хоризонт, съвсем друга координатна система и непознаването, упоритото отказване да се влезе в детайл и да се работи дългосрочно с тях, води до този плачевен резултат за снежинките и снегорини, което е болна тема, но да не се връщаме точно лятото на нея. А господин Велков, една от така основните причини в България да влезат много големи обеми гръцки инвестиции до преди 2008-2009 година бяха гръцките банки, които предварително бяха заели сериозни позиции. Ако китайска банка отвори клон в България, това ще увеличи ли потенциала за привличане на китайски инвестиции в България? Абсолютно задължително. По няколко причини. Но първо само две думи за гръцките. Гръцките банки не работиха с ресурсите и мащабите, които китайските банки могат да работят. Китай винаги е била страната, разполагаща с огромни ресурси и резерви и в злато, и в активи, и в долари, и в държавни ценни книжа, а напоследък и в евро.
Европейския съюз е най-големият търговски партньор на Китай. И това не е случайно. Това, че на картата на Европейския съюз огромна част от тези инвестиции и тези възможности отиват предимно в Западна и Северна Европа и даже конкретно в няколко страни, е големият проблем, за който и аз лично говорих на този формат летния Давос, за среща, за която господин Симеонов спомена, Европа и Европейски съюз. И там наистина бяхме съвсем делови и конкретни и казахме, че това на нас не ни харесва. Двойните стандарти, които включително Европейския съюз прилага към политиките си и към Китай, са нещо, което няма как да бъде, особено за хора, които експертно се занимават с темата, да бъде отлагано назад и във времето. Има проблеми и те са точно в този несинхронизиран, некохерентен подход, който Европейския съюз предлага и с удоволствие ползва само плюсовете от този стандарт. Така че за китайските банки, да се върна на конкретно на вашия въпрос, възможностите, които те биха открили за свои клиенти и контрагенти, безспорно са чисто даденост и задължително условие. Но нещо далеч по-знаково и символно за маниера и поведението на Китай ще е, че огромен респектиращ китайски субект ще е направил необходимото да провери, да тества, така да се каже, фундамента на тази платформа за правене на бизнес в България. Ще е изградил необходимите контакти и база за точно тези липсващи държавни институции и ще гарантира на китайските компании, че нещата, отношенията и възможностите, които ще имат те, ще са еднакви. Нещо, което те очакват от всеки свой партньор и при тях колективистичният, така да се каже, екипният подход, единният стандарт е задължително условие. Може би точно за това е толкова трудно намирам общ език понякога, когато говорим само за геополитика и за стратегии. Когато опре до конкретни бизнес, конкретни идеи, конкретни планове, разговор става далеч по-делови и директен. Макар че нямаше равен старт за европейските компании, които инвестират в Китай последните години. Може би едва тази година така излязоха няколко съобщения, че Китай отваря примерно финансовия сектор и още няколко други сектора, нали, за чуждестранни инвестиции. Те бяха затворени, обаче това е едва ли е равенство. Безспорно е така, но в Китай, особено в Шанхай, последната част от нашата визита тази седмица беше именно в Шанхай, финансовия и бизнес център на тази държава, в който още миналата година се появи възможност за първи път в историята, за реално революция в финансовата история на Китай, възможност чуждестранни банки да предлагат пълен спектър от услуги в специално създадена финансова свободна икономическа зона на това пристанище. Това пристанищен град, който винаги бил врата към света и обратно на света към Китай, за който аз не съм чувал, така да се каже, в огромен успех наши или не само български, но и европейски банки да са се възползвали от тази възможност. Може би заради мащабите. Просто китайския бизнес и китайските банки са с пъти по-големи от всеки друг, който може да си представите. И дори най-големи световни банки са, така да се каже, назад в класацията на местна почва, което трябва да бъде отчитано буквално ежедневно и да не се оставя на еднократни визити. Заговорихте за Шанхай. Една от темите, които беше обсъдена при визитата на президента Румен Радев в Китай, беше откриването на директна самолетна линия между София и Пекин. Без да се заяждам, ви питам, защо София Пекин, а не София Шанхай, например? Защото са столици. Защото за Китай символите са много важни. Който не го разбира, наистина няма място в преговорите с тях. Опитите да се получи директна самолетна линия между София и Пекин са още от 90-те години. Аз специално съм се занимавал с това въпрос и съм стигал в онзи формат до тогавашния председател на парламента, академик Сендов, с молба да съдейства. За съжаление, по разни субективни причини и конюнктурни конкурентни програми се получи някакво недоразумение и тогавашната такава възможност беше безвъзвратно загубена. Тогава БГА Балканът беше все още държавна компания и лукса, който имахме да получим хубави слотове и хубави часове, беше безвъзвратно загубен. Сега ще е много по-трудно, но не по-малко знаково. Трябва да има национален превозвач Китай, който първи да открие линията. Естествено, трябва да е до столицата на съответната държава. Това поне при тях е задължително условие. Може би много скоро след това трябва да има и полет София-Шанхай. Още повече София и Шанхай имат дългосрочни интереси като градове.
как се казва, побратимени, ако това още е термин, който не буди недоумение у по-младото поколение, въпреки разликата в мащаба. Въпросът е, че Китай има 20 авиокомпании, освен националната, които имат търговски цели и интереси. Преди години имаше възможност да се работи по-сериозно и с летище Пловдив. Въобще темата с авиотранспорта, не само за пътници, но и за карго, е изключително важна, интересна, перспективна и там възможностите, които България все още може да предостави, са на лице, стига да има възможност за това да се работи сериозно по този въпрос. А господин Велков, днес, утре или тази седмица, предполагам, че ръководството или членовете на Стопанската камара ще поискат от вас нещо като обобщение от визитата в Китай. Ще ги зарадвате ли с някаква новина? Носите тук една книга. Да, аз искам да покажа общо взето това, което ми връчиха на края на една от срещите, което е просто показателно. Няма друга империя в света, която да твърди, че за тях общия просперитет е цел и задача. Затова ми се ще да продължим да бъдем оптимисти и да твърдим, че нуждата от търсене на позитивния сценарий в развитието и на политическите, и на стратегическите, и на бизнес отношенията би трябвало да е в основата на всичко, защото в Китай това беше заявено нееднократно. Още позитивното отношение към България, въпреки нашите усилия, продължава да е факт. Това ли ще бъде ключовата фраза, с която те ще опитат да спечелят повече партньори на света? Това е ключова фраза вече от векове. Независимо от различните гледни точки за някои от техни конкретни прояви, генералният подход е такъв. Те търсят възможност за реализация чрез всеобща и позитивна, добронамерена подкрепа и на тези, които могат да им станат истински партньори. Вярвам, че България трябва да е част от тези страни и субекти. И последно пак ви питам, ще зарадвате ли ръководството и членовете на БСК с някоя добра новина в Китай? Безспорно. Има какво да говорим. За мен беше повече от очевидно, че нашите аналози, така, организациите, които в Китай представляват бизнес организациите, работодателските структури, с мащабите, с ресурсите и с възможностите по-големи от съответните министерства и партньорството директно на ниво работодателски организации и браншови съюзи е без горна граница. Там за щастие няма да се налага да чакаме някой закъснял министър да се сети да прочете нещо за Китай. Благодаря ви много за това участие. Иван Велков, член на управителния съвет на Българската стопанска камара.